И така... Мария, седни си отново. Пламена, заповядай, седни и ти. Шанел, седни. Аз се разбирам залата, защо се радва. Момичета, имате ли идея защо седнахте? Не. Шанел, заповядай. Шанел, седни. Шанел, седни. А ти вече седни, Шанел, добре. Соня, седни, ако обичаш. Нора, къде си? Седни си. Деница, заповядай, седни. Публиката се радва за седналите справо. Вие сте трите момичета с най-нисък резултат. Седналите сте спасени. Момичета, колкото и да ми е неприятно от вас трите, две, след само няколко минути ще напуснат Music Idol. И така. Ти ли, колега, или аз? Да, аз ще ви съобщя лошата новина. Дамата, която е с най-нисък резултат от гласуването, от концерта, от понеделник до днес, се казва... Гергана, това си ти. Искам да чуя вашите аплодисменти за Гергана. Заповядай при нас. Ела, заповядай при нас. Много ми е изключително, ни е неприятно, че трябва да се срещаме толкова близко, пък по толкова лош повод. Как се чувстваш? Онзи ден пя с Ивана, днес си тръгваш. Еми, добре се чувствам, смисъл, кофти ми е, но все пак... Радвам се, че бях с тях. Това не е важно. Предстояха ти срещи с много големи български и световни звезди. Чувстваш ли се зле от това, че си тръгваш? Еми, не знам, не мога да кажа. Зле се чувствам определено, но все пак това не е края на света. За мен е по-важно, че съм стигнала до тук, защото на кастингите имаше невероятни изпълнители. Даже виждам някои, които са тук. Антония, например. Искам да знаеш, че за теб са гласували 2,6% от всички зрители, които са дали гласа си за момичетата. 2,6% от гласовете за момичетата си. За Гергана. Чао. Гергана, твоя път е на там. Ти напускаш Music Idol. Ние ти благодарим. Дами, от вас двете, както много добре вече се досещате, една ще си тръгна от Music Idol, друга ще продължи до утрешния концерт. Една си тръгва, друга остава. Според вас, коя заслужава повече да остане? Ани, кой заслужава повече от вас двете? Коя от вас двете заслужава да остане? Която хората са преценили. Ти как мислиш? Аз мисля, че това не е въпрос, който трябва да бъде отправен към нас. Да, право. Все пак трябва да имате лично мнение. Това е състезание. Добре, моето лично мнение точно по този въпрос няма да го кажа. С една дума, Елена, ти или тя? Коя да остане? Няма да кажа. Личното мнение си го запазвам. Тогава аз ще кажа. С втори най-нисък резултат тази вечер, човекът, който напуска Music Idol, не ни измъчвайте повече. Ани, ти си спасена, Елена, ти напускаш. Не,
За теб са гласували 5,1% от зрителите, които са дали гласа си за момичетата. Репетирала ли си нещо в случай на отпадане, което да кажеш в момента? Поздрав към близки приятели, публика, обръщение някакво? Не, нищо не съм репетирала абсолютно. Това е лайф. Каквото кажа в момента, това си. Може, ако можеш да върнеш времето назад в понеделник, какво ще направиш? Щях да си подбера друго парче за представенето. Какво остана в мюзикала, което не можа да ни покажеш? Извървя много дълъг път до тук, развиваше се през цялото време. Какво не можа да ни покажеш? Не можах да покажа, може би, изцяло същността си. Това, което се надявах да успея в течение на времето и в обработка, нали, на песните, които бих подбирала. Някой от журито иска ли нещо да ви каже? Аз съжалявам наистина и за двете момичета, но така или иначе... Мислите ли, че е справедлив вота на зрителите? Не. Браво! Кой трябваше да се тръгне тогава? Тогава кой трябваше да се тръгне? Елена! Извинявай, че живееш в Църволандия. Извинявай, моето... Кой трябваше да се тръгне? След като е Църволандия, кой трябваше да се тръгне? Жалко. Не си мълчал никога. Кой трябваше да си отиде? Вместо Елена. Вместо Елена, след като е Църволанди. Не мога да кажа. В момента съм изненадан просто от избора. И съм сринат направо. И просто така, дори Фънки понякога... Емоционално съм сринат. Не очаквах това нещо. И да, наистина тя не избра подходящата песен, което съм абсолютно сигурен. И го казах дори. Не съм я питал защо го е направила, но при всичките другите представяния просто нямам думи, не искам да говоря повече. Елена, последния аплодисмент от публиката тук за теб. Клапата е там и напускаш музикално. Благодаря ти.